Здравейте на всички! Днес ще рисуваме Пикачу заедно. Винаги започвам с молив, като правя основните контури на частите на нещо, което ще рисувам. При Пикачу започваме с очите, после нослето, устата и езика. След това се очертаваме горе-долу формата на главата. Хубавото, когато го правим с молив е, че после когато повтаряме с маркера, може да коригираме формите, нещо ако ни е харесало и след това да изтрием молива. И рисунката ни в крайна сметка да стане малко по-добра. Но основната цел, когато рисуваме, е да се забавляваме. Готови са ушите. Това са бузите на Пикачу, които последствие ще отцветим. След като е готова главата, продължаваме с контура на тялото. Горе-долу гледам да има горе-долу кръгли очертания. Рисуваме ръчичките му. След това лапите. Това е лявата ръка. Като че стават различен размер, в момента не ни притеснявам, после с маркера това може да го коригираме. Остава да му направим лапите на краката. Приличат доста на лапички на заек. И последният елемент от Пикачуто е опашката му, която е под формата на светкавица. С прави линии ще опитам да направим една светкавица, като опашката в началото е по-мъничка и тясна. Впоследствие става доста по-широка и голяма. Коригираме малко контурите. И това е нашия Пикачу, очертан с молива. Тук ще забързам малко видеото. Реално трябва да очертаем всичките структури, които сме нарисували до сега с молива, с маркер и където ни харесва да може да коригираме. Направихме очите. Ще ги отцветим в черно. Няма да забързам видеото, да може да видите как го правя точно. Идва ред на главата. Може да коригираме малко формата й. Брадичката на Пикачу. Понеже ушите му са станали малко по-различни с молива, ще питам да ги коригирам сега. Очертаваме бузите му. Леко удължавам ушите, за да са по-съразмерни, да приличат на истински герой от филмчето и комиксите. Сега очертаваме и тялото. Едната ръка. Тази я правим малко по-малка, понеже доста голяма стана в началото, като очертах с молива. И довършваме тялото. Очертаваме и лапите на краката. И пръстите и остана последния елемент – опашката му. Когато сме се очертали с молив, е доста по-лесно да повторим по-правилни и прави контури. И сега ще започна, ще забързам видеото
да не гледате целият процес на оцветяване. В края на видеото може да дадете пауза, когато е цветен и да се го оставите да гледате, за да може да го оцветите по същия или подобен начин, както ви харесва. Това е финалният изглед на нашия Пикачу. Използвах различни маркери за главата, акрилни, за тялото, алкохолни, да видите разликата в цветовете и в последствие, като си изберете маркери, да прецените кое ви харесва повече. Тук може да си паузирате видеото и да оцветите и вие вашия Пикачу. Надявам се, че ви е харесало. Споделете, сабскрайбнете, запишете се за канала, да получавате нотификации, когато има нови видеа. Като нарисувате вашия Пикачу, ако някой иска да го изпрати, ще го публикуваме в следващото видео. Като това може да стане на имейла, който ще оставя долу в описанието. Чао и до скоро!